Audio Jungle.
Ela cala a dica? É isso. Ali. Como é que é? Ali que checa Zelina Salata. Ajde za gosti, to ti ima sam špicijal, maću čeka, zelena salata! Ajde, ja sam! Čaj, čaj, čaj! Капазула со струпетката. Капазула. Это парас оркестра. Продължаваме напред с поздравите, да минем да уважиме всички гости, да не останат сърдити, да няма сърдити. Айде продължаваме поздрави специално от името на, как се казва, жвате? От Бачи Илия. Поздравявам малката кръщелничка, нейните родители, специално за цялата компания, за всички гости. Оригинална девятка. Я шаме батилия, чек, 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 нема да играеш ли? Нема да плащаш ли? Yes, мамо. We'll be right back.
Ciao batteria. Ah!
получи много специално за брата на Боби и за неговата съпруга също така. За Сашо и за неговата съпруга. Яша, Яша, айде Сашо се! Колеги, ла-ла. И кой не знае, и кой не чува, за двама братя родци. И кой не знае, и кой не познава, двамата братя баронци. Ой, Яша бе Боби, Яша бе Сашо, и Яша бе Праленке, Огогяне. Ой, Яша бе Боби, Яша бе Сашо, и бе Праленке, Кагина. За двамата братя, за шампионите, за непобедимите. O Jaša, Sašo, Jaša, o hajde me Bobi, i šampio i te, kato tja njama vtori, njama i da ima, toma sa šampionite. Ramona, Rama, Vinagi, sa vama ta bratja, o Jaša, Sašo, Oh, Yasha, be Bobi, adigidele, adigidele, imbaste, rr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 
Продължаваме напред с поздравите. Айде, колеги. Значи, докъде си играхме тук? Окей. Продължаваме на следващата маса поздравите. Продължаваме поздрави. Айде, Рамадан кирата, колеги.
camion sbatterò. Продължаваме с поздрави отново за компанията, нещо по избора на компанията. За кмета на Сотира. Не знам. Миро, Миро ли? Айде, продължаваме с поздрави и давай, вате, ти си. Айде. Колеги, окей, бавно, бързо, какво да бъде? Окей, ари, девятка, ла. Тъпо, тъпо. Запали ми, жено, една цигара. Донеси ми, Джони, и шотова до ми могони. Още пари за кесара, яша. Запали ми, жено, една цигара. Донеси ми, Джони, и шотова до ми могони. Соски ромие, ни му кесва, те ми амаге. Соски ромие, Може ли да ми намалиш басите на микрофона? Да ми даваш малко среди високи. Айде! Та-та, та-та, изобай, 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 на народа. Гледайте, учете се от него, в интриги не губете време. Той е роден с късме, за това е най-опрен. Гледайте, учете се от шампиона, в интриги не губете време. Той е роден с късме, за това е най-опрен. Пас и те, те да бабаме, Vadi kava, ket mi godi si za kere, aš mi romi mečave. Kolegi, oh, job mi stoj. On je tak virus. Fatis. И сега ще изпеем най-хубавата песничка за тази вечер. Пожелаваме на малката принцеса да бъде жива и здрава, много-много щастлива, Господ да я паяси, да я закриля. Амин. Честит първи рожден ден на малката принцеса.
Applaudissementi. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Stella. Simonov. Simonov. Честит рожден ден. Happy birthday to you. Милионерка Февро. Всички екси. Happy birthday, happy birthday. Честит рожден ден, хепи бърди тоя, Америка Февра, екси. Айде, Яша! Специално. За твоите пещерички. Thank you.
сега. Ще ги преброя, ще се опитам. €2000 от майката и бащата на Боби. Аплодисменти! Нека да бъдат живи и здрави и все така да са до тях да им помагат. Виж, човек с късмет. Едни златни овци за малката Стела. Живи и здрави! И така. Кажи, папу е гости. Не ме занимай с тя работа, я мога. Кажи си. У папус е доген кюшиляс евро. И това е. Пазали специално. Добре, де. Добре. И едно златно пръстенче за Магдалена. Нека да бъдеш живи и здрави. Браво, браво, браво. Аплодисменти. Аплауз. Какво да свири оркестъра за тебе? Писари, ти знаеш какво да правиш, брат ми. Ти знаеш какво да правиш. Ай. Като казва дядото, поздравява всички гости и най-вече за кръстиците, за твоя племеник и твоята загада за живи и здрави. Яша, яша! Яша, бе, писаре! €20 от Боби! €20 за бисер трупетката! И още 10 евро за певеца! Ето бъде! Яша, яша! Кой е лопарие? Яша на поли за мена! Кларинето си леди! Ей,
4 ευρώ σαν Ανατολή σε όμερα. Άσα μου μη άσα! Σύστο δικά πώς θα σπίσω! Απνάσια βράτο Μπόμι, σε λέγω τα Μάικα! Σε λέγω για Παστά! Μια με αυτό ρητική μα! Σε λέγω του βρείτε ρουδίτηρη! Λέγε να σε ζήνει η Ισραήλ! Είσαι δεκαλύτερα βράτη! Сега започва кръстника с даряването. Айде кръстник, докажи се, брат ми. Ела тука. Кръстника. Започва. Първоначална вноска 500 евро. Като кръстниците поздравяват малката рожденичка, нейната сестричка, нейните родители също така, нейните баба и дядо по бащина линия, дайчата и ингията. Кръстниците казват на малката рожденичка, че винаги ще бъдат до нея и може да разчита на тях за всичко. Живи и здрави! Ако обичат духачите, тука ли сте духачите? Ще чека тик-ток, тик-ток! Kelena sa ochaya, kelena kelena sa ochaye, kelena kelena sa ochaya, awanawan. Kelena kelena sa ochaya, kelena kelena sa ochaye, kelena kelena sa ochaya, awanawan. Ruka kaka juka kaka ruka kaka kaka, juka kaka juka kaka ruka kaka kaka. За кръстника, за кръстничката, аймо! Илига, кръстника, дал на оркестъра, на духачите и на мене. По 10 на български пари за утре, като се преберем. Айде! Show, show, come on, yeah, I should see. Hajde, krstnika,
Τόση δεν πρέκρασε τη συγκραστικά. Αι την κραστικά. Τόση δεν πρέκρασε τη συγκραστικά. Στε γιατί μου πήγε, πάξτε σε να πήγε. Τα κάσκα πιάσα, πάλε καματιόμασα. Στε γιατί μου πήγε, πάξτε σε να πήγε. Σας μπατε Μάριο η Μπάμπη, πάξτε σε να πήγε. Γεια σας. Let's go. Λίγα κρυστικά започваме с 500 ευρώ първоначална вноска и продължава още 500 ευρώ от кръстника. Нека да бъде жив и здрав от него толкова, от Господ стократно, от Господ повече. Аплодисменти за кръстига! Жив и здрав да си, братчето ви. Какво искаш да ти свири оркестъра сега? И да, Мате Марио поздравлява своето скъпоценно семейство, което се намира в България в момента. И най-вече за всички гости, които са уважили малката рожденничка, бъдете живи и здрави! Много са благодарни за добрата компания. Бъдете живи и здрави всички гости! Айде! Оригинално Камазово, ако може корнетиста да чупи корнето. Стоп, стоп. Един момент. Значи, Боби иска да каже. От България. На кръстника, майката и бащата. 500 лева са изпратили. Нека да бъдат живи и здрави. Бабичката. А, на баща ти, майка му. 200 лева от нея. Брата на кръстника. 300 лева от него, от твоя муджа, на баща ти брат, за малката стела, едни златни обици, една златна гривна и дрехи. Нека да бъдат живи и здрави всички. И сега много специален поздрав от нашия брат Марио. Иска да поздрави своята скъпоценна дъщеричка и най-вече за неговата прекрасна съпруга. Нека да ти бъдат живи и здрави, братчето ми. Оригинално Кабазурна с корнета да се чупи. На две! Ай! Чупи коринета! Значи от семейството на Боби правят един хубав подарък за кръстниците. Живи и здрави бъдете! Хайде, Яшо, Яшо!
baile cresci, no cajim se brate. Ilija, solo. Znači, Bobi i njegova supruga Galja podarjavat 100 euro na krstnika na momičeto, na krstnika na deteto. Neka da bude živa i zdrava malka da princesa. Ajde krsti! Čaj, čaj, čaj! Lena Magdalena originalno. Kolega Meca. Kolega. La, la. Venga, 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 venga. Oy, Lena, Lena. Lena Magdalena. Što se malo te vzema, Lena Magdalena. Oj, Lena, Lena, Lena Magdalena. Što se malo te vzema, Lena Magdalena. Ja sam, ja sam. E to je mate, Jaša Bobi! Jeste ti barbidan princes, pa je pokla črno je, pa mi to lepo statua, pa tiš me dočune. Bolim na orkestra. Bravo, ajde prodržavamo, pozdravi. Ajde tu ga napravo započome. Ajde vrati. Čakaj. Jedin malo specijalan. Jedin malo specijalan pozdrav. Viču, viču. Da viču i bolim da dobrat. Da viču i bolim da dobrat. Davičo i Bobi da dojdat. Specijalen pozdrav za tvojata sestrička i za tvojite plemenici Bobi i David da su živi i zdravi i sve tako da podkrepjat svojata majka i kazao Bobi, če malo gdje običa. Ajde, priče. Jaša, jaša! Продължаваме поздравите. И така, много специални поздрави. За твоята сестричка. От България. За твоя брат. За Мирката. За Краси и тяхното семейство. Бисаре, ти знаеш какво да правиш, брат ми.
Hajde. Biser znak vola sviri. Поздрави специално за Пате Аркадий, за негото щастливо семейство. За виновниците специално. Специален поздрав за Боби и за Галя, за тяхната малка дъщеря и за голямата, и за голямата специално. И за Маги. Бисаре. Белостатинска двойка. Белостатинска. Специално за Лели и за Филко. Яша, Яша. Ръжи. Audio Jungle.